В момента, в който тръгва да ни хапе, ние инстинктивно изяда прошката. Изяда я. Здравейте, приятели! Добре дошли в Папагалския свят! Днес темата, която ще обсъждаме, е свързана с това как да спрем папагалите да ни хапят. Има различни причини, поради които може да бъдем хапани от папагал. Ще ви кажа една от тях, която е доста често срещана. Често пъти причината да ни ухапе папагала е много по-проста, отколкото си мислим. Например, когато го извадим от клетката и го оставим сам да си играе на някакво място и не му обръщаме внимание. Случвало се е преди това папагал ви никога да не ви ухапе. Но забелязвате в един момент, че започва да става раздразним и започва да хапе. Това е така, защото в никакъв случай не трябва да оставяте папагалът си сам да се забавлява, след което да дойдете, да му кажете ела, да го вземете и да го приберете. Така, по този начин той знае, че следващия път, в който си играе сам и вие дойдете и подадете ръка, той ще бъде прибран, а вероятно в повечето случаи не му се иска, защото не се е наиграл. И в случаите, в които започва да хапе, първоначално обикновено не е толкова силно и озлобено. След време обаче, защо се случва така? Това е така, защото инстинктивно си отдръпваме ръката. Това нещо обаче, тъй като папагалът е интелигентен, той го приема като ето значи как мога да си осигуря още време навън. Поради тази причина, абсолютно никога, когато папагал ви тръгне да ви хапе или да ви гризе пръстите, не дейте да ги дърпате рязко от устата му. Защото всеки път, когато се случва едно и също, той ви хапе, вие си дърпате ръката и го оставяте още малко, следващия път го оставяте още повече, следващия път ви хапе още по-силно и вие просто накрая се предавате. Това нещо не бива да го допускаме и обикновено в такива ситуации се развива, но тъй като не обръщаме внимание на такива дребни неща, обикновено забелязваме, че нещата са станали много зле, когато вече е прекалено късно. Да кажем, това беше една от ситуациите. Как можем да предотвратим това? Не е наложително да накараме папагалът ни изобщо да не си играе с пръстите ни, защото това няма да е правилно. Не бива да го е страх от нашата ръка и трябва да знае с каква умерена сила може да си играе с нас. Както виждате, Роко много обича да ни чопли лака, но той никога не хапе и никога не стиска силно, макар че има много силен клюн. В повечето случаи е най-лесно да отучим папагал да ни хапе още при първи такива признаци. Ако забелязвате, че започва да ви хапе в определен период от време или защото сте извършили определени действия, то тогава е необходимо да започнете да правите следното. По принцип, един от начините и един от най-добрите всъщност начини да спрем папагалът да ни хапе е когато подадем ръка към него. В момента, в който той тръгне да ни хапе или ни е захапал, в никакъв случай не трябва да махаме ръката си от човката му, дори да ни боли. Това е така, защото по този начин показваме на папагала кой командва в къщата. Както казахме вече, те са изключително интелигентни и усещат, когато човек го е страх или е раздразним. Съответно, започват да налагат мнението си. В случая ние по този начин налагаме своето мнение. Тоест, ние му казваме следното: аз не се страхувам и мен не ме боли, когато ти ме хапеш, така че е безсмислено да го правиш. И в един момент папагала спира да го прави, защото не вижда реакция от това. Да, при по-големите папагали това може да доведе до сериозни поражения. Затова напред в видеото ще коментираме как да се справяме с хапането при големите папагали. И така, този вариант, който изкоментирахме, предимно би помогнал на малки и средни папагали, тъй като няма да ви боли толкова много, когато ви ухапят. Също така, колкото по-навременно забележите това поведение и започнете да прилагате този метод, толкова по-добре ще работи и няма да ви стиска толкова силно в началото. Ако изчакате да стане много лошо положението, наистина е възможно папагалът много да се озлоби и да започне да хапе много силно. Затова обръщайте внимание на папагала си и разбира се, в момента, в който се случи това поведение, веднага започвате да прилагате съответните методи.
По принцип, най-лесният вариант да отучим папагалчето е когато е малък папагал. В случая ние говорихме за вече пораснал папагал. Така се отучва папагал, който има някакво доверие, вече го познавате, живее от известно време при вас и можете да го отучите по този начин. Ако все пак е бебе и се случва понякога да ви захапе или дори да не ви хапе, но да искате в времето да предотвратите каквито и да било подобни ситуации, има друг вариант. Когато е бебе, слагате пръст в човката на папагалчето. Тогава то няма много сила да стиска. Както виждате, Рил съвсем леко ме докосва. Това е така, защото когато беше бебенце, ние го отучихме от всякакъв вид хапане. Слагате пръст в човката на папагала и в момента, в който папагалчето ви захапе, знам, че звучи странно, но трябва да извикате и да кажете "Ау!", нали, в смисъл да покажете, че много ви е заболяло. И след това не забравяйте веднага да излезете от стаята и да се затворите. И примерно да се върнете чак след половин час. Това е така, защото след време папагалът започва да разбира, че вашата реакция е свързана с нещо лошо, което той прави и вас ви боли. Съответно, когато все още е бебе и в повечето случаи не е развило агресия, много добре може да ви помогне този метод, защото гарантирано действа. И защо действа точно това, сега ще ви обясня. По принцип, папагалите в природата много рядко се хапят. А ако се стигне до хапане или до пускане на кръв, ако все пак сте забелязали или сте гледали някъде клипове, първоначалният инстинкт на папагала е да се отдръпне и да изкрещи много силно. Това нещо стресира отсрещния папагал и спира въобще като цяло боя или започнатият спор между папагалите. Използвайки този метод, ние можем да направим същото с нашия папагал, когато той е малък. Това обаче няма да ви свърши никаква работа, ако папагал е голям и ако вече започва да изпитва не омраза, ами раздразнение, когато ви хапе. Когато забелязвате, че нямате много силна връзка с вашия папагал, със сигурност този метод няма да проработи. Казвам го само да го имате предвид, ако си вземете малко папагалче и искате все пак да предотвратите напред, евентуално да се появи такъв проблем. И не забравяйте, слагате пръст в човката му и в момента, в който стисне малко по-силно, казвате "Ау!" и бягате. И така, затваряте се някъде, идвате след половин час и папагалът вече се чувства засрамен, защо е направил така. И колкото по-често го правите, толкова повече, макар че папагалът пораства и човката му става много силна, той не го осъзнава. И знае, че ако стисне малко повече, вас ви боли и ви наранява. Този метод беше приложен с Рио. Той въобще не хапе, не си позволява, независимо дали нещо не му изнася, дали е разгонен и така нататък. Съответно, методът работи. Защо не трябва да прилагате този метод върху големи папагали? Това е така, защото обикновено големия изрял папагал, който има за цел да ви охапе и иска да ви охапе поради една или друга причина, неговата крайна цел и идея всъщност е вие да се махнете. И в момента, в който вие направите това и покажете, че ви боли и че ви е неприятно и излезете от стаята, той ще знае следващия път, така ли стана? Ами тогава всеки път ще го правя. Това, щом искам да се махне този човек от мен и да не ме закача, всеки път ще го хапя, той ще си тръгва и това ще се повтаря до безкрай. В никакъв случай няма да научите на нищо от папагала си. Ако пък някой от вас имат голям папагал, голям имам предвид не само като ръст, но и на възраст, трябва да се подходи по друг начин. Още повече, ако папагалчето се е случило така, че да е сменило едно или две семейства, или примерно ви е било подарено, или сте го взели от зоомагазин. Начинът, по който трябва да се подходи към тях, за да спре да ви хапе, ще бъде доста по-дълъг процес от тези първи два примера, които дадохме. Това е така, защото тези папагали вече имат изградена омраза и страх към човешката ръка. Но ако сте упорити и използвате този метод, ще успеете рано или късно. Процесът за този тип папагали е следния. Оставяте го в клетка, след което започвате няколко дни подред да идвате и да му оставяте нещо, което сте забелязали, че му харесва някакво лакомство, или ако предишният собственик ви е споделил, примерно, че харесва бадеми или нещо от сорта, отивате и пускате лакомството през решетките, без да бъркате в клетката, без да му говорите и без да го притеснявате. Това е необходимо да го направите, защото по този начин папагалчето започва да ви свързва с някакъв вид положителна емоция и с един вид като наградка.
Това още може да бъде наречено и като емоционална котва. Какво имам предвид с това? Представете си, че папагалът вече има лоша емоционална котва към ръката ви. Дали е вашата или някоя друга, като цяло към човешката ръка. Тоест той се е изградил едно мнение в представата си, че може би нещо му се е случвало с времето, може би някой му е блъскал по клетката, може би някой го е стресирал. То се е изградил лоша представа. Затова е необходимо да заместите старата лоша емоционална котва с добра. За да направим целият този процес и да накараме птицата ни да си изгради нова емоционална котва, която да бъде много позитивна и добра, трябва да започнем от самото начало. Както казахме, пускаме любимото му лакомство. И той започва да свързва вашата ръка с идването до клетката и единственото, което прави тази ръка е да остави лакомство вътре. След като папагалът свикне и забележи, че има разлика, започвате да отваряте вратата и само да поставяте ръката си вътре, да сложите лакомството. Отново не дайте да пипате папагалът, защото има шанс да агресира или да се стресира и да ви захапе. След известно време папагалът започва да свиква и да се чувства по-спокоен около вашата ръка и с вашето присъствие. В момента, в който забележите, че папагалът спира да се стресира или започва да приближава към вас, когато вие оставяте лакомството и да идва, да се опитва да го яде, може да подадете ръка с съответното лакомство, което държите, или със съответната храна и да му я подадете и да изчакате да видите дали папагалчето ще прецени да вземе от ръката тази храна. Вероятно след време, когато му давате храна от ръката си, той ще започне да се качва на вашата ръка, без да го е страх. В момента, в който това се случи, може да се опитате да местите ръката си в различни посоки, без да вадите ръката си от клетката. По този начин той свиква, че това движение е нормално. И следващия път, в който все пак се опитате да го извадите от клетката, той няма да се оплаши, защото е свикнал, че ръката ви се движи. И вече идва момент, в който, разбира се, след като всичко това е направено, може да извадите папагала от клетката си и да продължи да хапва. Това не означава, че такъв тип папагали можете да ги мачкате, да ги гушкате и да ги галите, както останалите папагали, които все пак са дресирани по някакъв начин. Но все пак идеята на това видео е да ви научи как да не ви хапе папагала. Съответно, това е един вариант, който е добър вариант. Със сигурност не дейте да избързвате с стресирани папагали или с папагали от зоомагазин. Не дейте да се опитвате да ги правите на плюшени грецки. Със сигурност няма да им хареса. Това ще бъде много трудно да се постигне и предполагам в времето напред. Но като за начало е добре все пак да не ни хапе папагала. И така, това са тези три варианта. Тоест при малките бебета птици, при птици, които все пак имат някаква изградена връзка с вас и при птици, които абсолютно за първ път идват при вас, били са при други семейства или са много големи птици, държани в зоомагазини и така нататък. Много е важно да обръщате добро внимание и съответно достатъчно внимание на вашия папагал, за да се държи добре той. Също от вас се изисква да следите внимателно ситуациите, в които папагалът ви започва да ви хапе, за да може да свържете съответния проблем и да го решите. Ако вие, например, не сте забелязали, че папагалът започва да ви хапе, когато го оставяте да си играе сам и после просто идвате и да го приберете, в такъв случай няма как да му помогнете и няма как да решите проблема си. Затова следете внимателно вашите папагали, разучавайте езика на тялото им и със сигурност ще успеете да ги отучите да ви хапят. Освен това, както забелязвате, ние имаме доста папагали, имаме различни видове и сме имали различни видове папагали. Имаме Рио от малко бебе, казах ви метода, който използвахме спрямо него. И в момента имаме тази голяма ара, която, за да не се стигне до момент, в който да ни хапе, и обръщаме много внимание. Постоянно си играем с Роко. Винаги гледаме, когато го изкарваме навън, да е с нас и да прекарва пълноценно време. Никога не оставяме папагалите си сами да правят нещо някъде и да не знаем какво и защо. Освен, че това е добре за тяхното здраве, разбира се, за да не се отровят с нещо или да не навредят пък на апартамента, е добре и защото не агресират и получават необходимото внимание. И знаят, че когато дойде време да се прибират, просто е дошло време. И сте прекарали достатъчно време с папагала. А не просто някаква ръка се появява от някъде и казва: хайде, тръгвай, чао,
Стига ти толкова игра. И последния ми съвет, просто не дейте да правите резки движения към папагала и към човката, но все пак това е някакъв вид инстинкт на самозащита в природата, така че е нормално понякога да се случва да иска да ви захапе. Това беше всичко от нас. Надяваме се видеото да ви е било полезно и да ви е харесало и много ще се радваме да оставите в коментар по-долу под видеото дали вие имате съответно такъв проблем с папагал, който ви хапе. Можем да ви дадем някакви съвети и насоки. И също искаме да обърнем внимание на хора, които са пробвали някой от тези 3 метода или пък различен метод. Моля, споделете отдолу в коментар, ще се радваме да разберем и да прочетем. Благодарим ви, че бяхте с нас. Абонирайте се за канала ни, за да получавате известия, когато качваме видеа. И ако ви е харесало видеото, може да му ударите един лайк. До нови срещи и чао от нас!